Днес ще проверим законността на всичките, които продават. Заповядайте. Значи предоставят ми превозен билет, с който са доказани. Това е единствения документ, с който се превозват полените елхи. Ето още един. Така. Да направим впечатление, че освен смъч, тук има и вителла. И аз се усъмних, че дали притежават документ за цялото количество, но се оказва, че има такъв. Ние ще ги преброим сега. В момента са ни дали за 82 бройки. Смъч и елата е 34. Единственият документ, с който се доказва законния произход на колените елхи, е превозния билет. Това е така наречения превозен билет за недървесни горски продукти и коледни елхи. Второто, което е задължително, те трябва да имат така наречените контролни пластини. Това са пластмасови пластини, които са изработени от Изпълнителна агенция по горите. Тази година сме разпределили 42 000 бройки, които са раздадени на регионалните дирекции. Те от своя страна ги предоставят на ползвателите, които, търговците, които предлагат коледни елхи. Хубаво е гражданите да знаят, че когато се купи коледната елха, тя трябва да има такава контролна пластина. В заповедта на изпълнителния директор е указано конкретно между втория и третия прешлен от върха трябва да бъде. Това е задължителното условие. Виждам, че тук има поставени такива пластини, но не са на точното място. Разбира се, ще направим забележка сега. Те са в двата цвята, тъй като имахме останали няколко хиляди бройки от миналата година. Не е нарушение да се возят и с двата цвята, като вие ще видите, че белите са с правоъгълна форма, а жълтите в края си са с заоблена форма, така че това са двете изисквания. Всичките имат по 6 цифри, знаем номерацията по дирекции как са раздавани, така че и това можем да проверим. Иначе може да се счита, че изнесена от търговския обект тя е незаконно добита или незаконно се предлага. Понеже сме в България, всичко е възможно. Аз ви казвам как трябва да бъде и как е изискването по закон. Проверките започнаха. Знаете, че коледните елхи се използват само с едно основно предназначение за коледните празници. Не сме констатирали, тъй като ние в момента правим проверките от няколко дни. Обикновено коледните елхи, знаете, че българите купуват всичко в последния момент и продават или плащат. Така че както е с всичко останало с данъците, с винетки и така нататък, така и с коледните елхи, няколко дни преди коледните празници се купуват най-активно. Ами миналата година си спомням, че имаше няколко нарушения и бяхме конфискували, доколкото си спомням, някъде около 500 бройки. Което е, доколкото си спомням, едните бяха от Смоленско, а другите бяха от района на Самоков. Глобите са от 50 до 3000 лева. Тя естествено се определя, глобата се определя от вида и количеството на незаконно предлаганите коледни елхи. При всички случаи се конфискуват, когато се вземат, така че те не могат да издържат дълго време. Конфискувани, обикновено те се предлагат след това на детски заведения, училища, но ние ставаме съпричастни. Това е хубаво да знаят хората, че трябва да се купуват елхи, които са с поставена такава марка. Задължително трябва да имат платежен документ и в крайна сметка аз не съм от хората, които би ги насърчавал да купуват отсечени коленни елхи, тъй като те така или иначе можеха да станат големи дървета и да пазим природата по този начин. Коленните елхички са от 20 до 30-40 лева, зависи от височината. До 1 метър е 20, над 1 метър, 1,50 са 30, 2 метра 40 лева. Всички документи имаме, да, разбира се, по 10 лева, поне цените са по-високи. Тоест миналата година най-цената била 10 лева? 10 лева, да, от 10 до 20, а тази година са от 20, 30 и 40. Изкупната цена ли се повиши? Изкупната, да. На това, защото няма вече много бройки, така че няма работна ръка.
купуват ги. И за сега 2-3 бройки. На ден, да. Като наближат по 5-6 бройки на ден и така за 10 дена и ги продаваме.